Йосип! Орхел, искаш ли? По-добре, тя от копчана, коланите са дълги, по-добре да сме горе на твърдо. Аз се върша после. Не те повлече после на тапса на сега. Чакай сега, някой няма ли се качи в този джип да слезе? Абай! Защото ако стане нещо... Аз няма да се качвам. Той вътре е запалена, трябва да... Ако тръгна, върви ли, кара след мен. Ако излезем направо, Да не вземеш да ме спреш. няма, липечката е разкопчана. Ама да не ме спреш. Разкопчана е... Няма бе, тя е разкопчана бе, давай бе. Тръгвайте заедно, давай, тръгвайте заедно. Аз ще свърши ли бе? Като излезеш, не спирай. Дачо, блокажа пусни. Блокажа пусни. Чакай, аз по-скоро от другия край. Да има смях това малко. Това стана смешно. Ето трябва да е много дълбоко, ще присети се. Давай, давай, давай! Нямай пилите. Какво е това? Чакай да те вържим, бе! Спирай сега.